Здравейте и добре дошли в новата АБВ поща. Преди да ви покажем какво може тя, нека първо видим как да я украсим. А сега към сериозните промени. Първата и най-основна разлика с стандартната АБВ поща е наличието на две менюта – оперативно и основно. Основното меню се намира в долния ляв ъгъл. То ви позволява да се движите между различни нива на пощата, като например начало, контакти и поща. В зависимост от това къде се намирате в пощата, оперативното меню в горния ляв ъгъл ще се променя. Например, ако сте на ниво поща, оперативното меню ще ви показва вашите папки с писма. Ако сте на ниво контакти, оперативното меню ще ви показва групите с контакти и ще ви дава възможност да добавяте нови контакти. Друга основна промяна в АБВ поща е, че вече можете да четете и работите с писмата си по три различни начина. Най-бързият начин да прегледате едно писмо е чрез прозореца за визуализиране. Когато маркирате едно писмо, съдържанието му ще се покаже в прозорец за визуализиране. Според направените от вас настройки, този прозорец може да бъде отдясно, отдолу или изключен. Можете да промените размера на прозореца, като влачите разделителната линия с мишката. От прозореца за визуализиране можете да извършвате почти всички действия, характерни за отвореното писмо. Ако искате да видите писмото на голям екран, можете да го отворите от линка "Отвори". Друг начин да отворите едно писмо е като отидете с мишката над него и кликнете два пъти. Писмото се отваря в целия прозорец. Третият начин за бърза работа с писма е като отидете с мишката над желаното от вас писмо и кликнете с десния бутон върху писмото. Ще се отвори контекстуално меню, от което можете да изберете действия като "Отвори", "Печат", "Отговори" и други. С десния бутон на мишката можете да изчиствате лесно и писма в отделни папки. Например, отидете над папка "Спам" и натиснете десен бутон, след което изберете опция "Изпразни папка". Това действие автоматично изпраща писмата ви в папка "Пощи". Друга важна функция, която се надяваме да ви спести време, е опцията за Drag and Drop на писма. Функцията Drag and Drop ви позволява да вземете едно писмо с мишката и влачайки го, да го преместите в друга папка. Става много лесно. Забелязахме, че някои от вас не виждат как могат да стигнат до адресната си книга. Това става от линка "До" във формата за писане на писма. Сега АБВ поща ви спестява още време. Всички новополучени писма влизат автоматично в пощенската ви кутия. Ако новата версия на АБВ поща не ви допада, винаги можете да се върнете към стандартната версия на АБВ. Това става като отидете на начало и изберете линк към стандартната поща. Той се намира в горния десен ъгъл. Можете да се върнете и обратно от линка "Заведи ме в новата поща" в горния десен ъгъл на страницата. Надяваме се, че това видео ви е било полезно. Очакваме вашите коментари и препоръки.